Строителството по модернизацията на железопътната линия София-Драгоман сръбска граница в участъка Волуяк-Драгоман продължава с активни дейности по всички ключови участъци. Към края на юни общият физически напредък на проекта е достигнал 62%, а изпълнението на строително-монтажните работи в участъка Петърч-Драгоман е близо 69%. Проектът се осъществява в две фази със съфинансиране от Кохезионния фонд, като съответно фаза 1 на проекта беше завършена по оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура, а фаза 2 се изпълнява по програма Транспортна свързаност. В момента на гара Драгоман, където се намираме, са изградени два нови коловоза, първи и втори коловоз, нов перон за обслужване на пътниците, нова пасарелка, която да обслужва пътниците и жителите на града, и е стартирано изпълнението на новото приемно здание в гарата. Към момента изпълнението на строителните работи е приблизително 69% за участъка Петърч-Драгоман. От тук е основният трафик товарен, който е от Турция към Сърбия и Европа. Подобряването на параметрите на железния път ще подобри по-бързото придвижване на товарите за Европа и това ще доведе до повече ползи за страната. Продължава поетапното строителство, като завършването на целия проект е планирано да приключи до края на програмния период. Ползите ще са намаляване на времепътуването и на товарния трафик и на пътническото движение, по-бързото и безпрепятствено предвижване на пътниците, на жителите на Драгоман и Сливница до столицата, до град София. Максималната скорост ще е до 160 км в час. Строителството в участъка Петърч-Драгоман обхваща 8 етапа, като дейностите се извършват паралелно на различни етапи. От земни работи и груп строеж до полагане на железния път и завършване на ключови инфраструктурни съоръжения. Участъкът от Петърч до Драгоман е разделен на 8 етапа, като до момента са издадени разрешения за строителство на 7 от тях. 8-я участък е гара Алдомировци, за която предстои издаване на разрешение за строеж. Работи се във всички участъци, дейностите вървят с добри темпове. Стартирани са дейностите по изграждане на ново приемно здание на гара Сливница, става ясно от думите на инженер Стоянов. А сред предвидените мерки за ограничаване на шума е изграждането на шумозаглушителни огради, които ще намалят шумовото въздействие върху близките населени места. Стигаме далече с проектите по програма